Вие сте с Така видяно. Това е подкаста за изобразително изкуство, който се реализира с подкрепата на Национален фонд култура. Тъй като говорим за художници, фотографии на произведенията им можете да видите на профила на Така видяно във Фейсбук, в Инстаграм. Можете и да ни слушате, разбира се, и в YouTube и SoundCloud. Последвайте ни харесайте в социалните мрежи. Ние сме Светлана Тарашоева и Веселина Даковска. Днес ви предлагаме един разказ за непознат за българската общественост и дори за изкуствоведите ни български художник, но известен за авангардните европейски художествени кръгове от 30-те години и средата на миналия век. Той е типичен европейски емигрант, модернист, който принадлежи на няколко европейски школи. Става дума за Владимир Даскалов. Или както известен в чужбина, още Джордж Даскалов, а също и с артистичния псевдоним Даскал. Ние открихме неговата правнучка Мария Даскалова и тя е тук при нас. Здравей, Мария! Здравей, Мария! Здравей. Мария, защо се запитахме със Светла, когато подготвяхме този подкаст? Защо има толкова оскъдни данни за твоя прапрародител? Владимир Даскалов е брат на моя прадядо. Имигрира в Англия на много ранна възраст. 30-те години, когато едва 15 годишен, заминава за Западна Европа и след това, поради теченията в изкуството, които той споделя, изповядва и в които твори, това силно се разминава с социалистическия реализъм, който в България се налага от епохата на комунизма и съответно няма причини той да бъде показван и за него да се говори в този исторически период. За разлика от Жорж Папазов, например, който има траектория на български мигрант художник, но той е роден малко по-рано, Жорж Папазов. Той има възможността да направи няколко изложби в България през 30-те години и през останалото време си твори в Париж. Затова и по-късно е припознат. Владимир Даскалов няма никакви картини останали в България. Неговото творчество изцяло в Германия, Франция и Англия. Той не се и връща в България до смъртта си. Макар да съм чувала, че е имал такива намерения след падането на желязната завеса. Те са родени във Варна, всъщност, това прадядо. Те са породени братя. Породени са през една година във Варна, в софийско семейство. Майка им е работила в немското консулство тогава в Варна. Семейство има традиции, свързани с града. Завършва Американския колеж, който тогава се е намирал в Самоков. Значи те от Варна се местят в София вече? Те не се местят в София тогава. Семейството си остава във Варна. Самите братя, преминавайки да учат в гимназия в Американския колеж, се местят и вече поемат собствен път. Вървят заедно обаче? Вървят заедно, да. А после отиват ли братята в София? Какво се случва? Те на 15 години заминават за Германия. Тогава се разделят пътищата им. Ето през 1929 година, когато завършва гимназия Владимир Даскалов, заминава за Германия, където учи търговско корабоплаване в Хамбург. Там прави едно дълго пътуване до Нос Хорн, но се връща с ревматизъм и е настанен за лечение в Червения кръст, където всъщност започва неговото творчество, защото прави портрети на всички там болни настанени в Червения кръст. Това са първите му изяви. Това са първите му картини. Болницата прави много рисунки, портрети и те всъщност достигат до ръцете на Ото Зон Ретел, който е професор в Академията в Дюселдорф и той го кани да се запише в академията, като му осигурява място там. Продава първата си картина през 1932 година на Курмст Варейн, което отбелязва неговото посвещение като художник. Получава предложение да направи различни портрети и копия на Светото семейство на Рафаел от Мюнхенската пинакотека.
Заминава за Италия през 1932 година. Казвала си ми, че се е срещал някъде с Дюлгеров. Най-вероятно е в Италия, тъй като Дюлгеров от 1926 година се установява трайно в Торино, макар да е завършил Мюнхен и да е... Всъщност той също е възпитаник на Пол Кле и на Василий Кандински. Те преподават в академията. Да, всъщност Пол-Кле е немско-швейцарския художник, един от най-изявените на 20 век. Баухаус модернизма е основан от него. Каза, че първите му творчески стъпки започват от болничната стая. Да. А коя е първата картина, с която така са впечатлени преподаватели, колеги? Може би тази, която успява да продаде като портрет ли е това? Нямам не се знае нямам представа, не е позната. При неговата емиграция от Германия в Англия, тъй като бяга от режима на Хитлер, той участва и в такива постановки, които са окарикатуряващи Хитлер. Участва в една специална постановка, която обезглавява фюрера. Съответно и като модернист има сблъсъци с въобще тази школа на Третия райх, която отхвърля авангардното изкуство. Съответно при емиграцията му в Англия, макар там да е доста добре приет, всичките му картини остават в Германия. Те са на практика изгубени. Възможно е дори да са унищожени при войната. Да. А Мария, какво става с другия брат? Той остава в България. Интересно е, че двама братя, които тръгват по сходен път, са напълно разделени от желязната завеса и имат напълно различни творчески траектории. Моя дядо Николай остава като десенатор, работи в Враца, в текстилен завод. Това е неговия път. Той няма публикувани творчески работи, не се занимава. А те поддържат ли връзка двамата? По-късно, в по-късния социализъм, може би около 70-те години, дядо ми започва да излиза от страната, да може всяка година. Посещава всяка година брат си в Лондон и в Палма. Той пострадал ли е заради това, че брат му е емигрант в чужбина? Не знам дали е пострадал заради брат си, колкото заради произхода си. Те двамата са от произход, който не съвпада много с селско-трудовия идеал на комунистите. Те произлизат от семейство на политици, които са били във властта преди 1944 година и това им е донесло много неприятности, поне на дядо ми след 1944 година. Обаче в рода има и връзка с Самоковската художествена школа. Точно така. Да не забравяме и това да кажем. Те произлизат от семейство Даскалови, носят фамилията, което пък води началото си от Христоте Даскала, който е основател на Самоковската зоографска школа. Реално Станислав Доспейски и Захари Зограф са все от това семейство. Те са синове Доспейски и Зограф на Христоте Даскала, подобно на прадядото на двамата братя, Николай и Владимир. Вече в хода на историята, не знам доколко Даскалов въобще е бил повлиян, запознат с творчеството на Захари Зограф. Но виждаме много в творбите му, преди да премине към своя характерен стил. Виждаме влияние от гръцката митология, силно и от българския фолклор, защото има произведения, които са вдъхновени от български народни песни. Изследва всъщност връзката между цвета и звука. Откъде идва това изследване на връзката между цвета и звука? Това идва от Пол Кле ли? Всъщност това е един от пионерите в това нещо е Кандински, Василий Кандински пръв установява тази връзка. През 1939-1946 година при срещата си с известния пианист Валтер Зюскинд, Владимир Даскалов развива в дълбочина това отношение. Това е изследване на синестезията, феномен, при който звукът се възприема като цвят. Има хора, които тези сетива са им свързани и възприемат звука и цвета по сходен начин, т.е. в техните умове
си кореспондират двете неща. Даскалов се опитва да преведе музикалните хармонии, ритъма и тоновете на визуален език върху платното. Той експериментира с това как определени цветове и комбинации могат да предизвикат у зрителя усещане за музикално произведение. Той има един шифър музикален, който превежда тоналностите, нотите на визуален език чрез цветове и по този код може да се дешифрира всяка негова картина като музикално произведение. Това всъщност е неговия най-голям принос в изкуството, нещо, което го прави най-интересен. И ти каза, че баба ти е пазила тетрадка даже. Така. Имахме, някакви в къщи тетрадки с хемия. Може би да се върнем на дюселдорфския период. Какво е характерно за този период? Кои са хората, с които той се е свързал? В каква среда е попаднал? Какви са влиянията, галериите, в които излага? Дюселдорф се връща след периода си, който прекарва в Италия. Там завършва обучението си в академията. Работи в ателието на Ред Хил. Кле, който е професор в академията тогава, го назначава за асистент. Нещо като началник на класа. Да. Кле напуска академията по политически причини през 1933 година. Тогава всъщност и Даскалов напуска, като купува лодка с намерение да отиде в Испания, но корабокрушира и се връща обратно в Германия. Прекарва известен период в Париж през 1935 година, където се запознава с френските сюрреалисти. Възможно е тогава да е имал някаква среща и с Жорж Папазов, който всъщност твори на Монпарнас. Но не сме сигурни. Не сме сигурни. Не, нямаме доказателства за такова нещо. Знаем за близко приятелство с Джулиан Тревелиан. Пътува из цяла Европа на практика. Пътува до Хага, Испания, но се завръща през 1936 година в Дюселдорф. Въпреки художествената политика на Хитлер, той излага в галерия Штукер. Това може би е последната изложба на модерно изкуство, проведена в Германия по време на нацизма. Първата му изложба не е ли в Берлин? Не съм сигурна, че има такава изложба в Берлин. Поне аз не знам. Знам за тази със сигурност. И най-голямата му мащабна изложба самостоятелна, тъй като това са съвместни изложби. Аз четах, че той 32-33 е направил една самостоятелна изложба в Берлин в галерия Алфред Флетхайм. Флетхайм е бил всъщност издател на едно от арт списанията в Берлин. Той му прави... Ако го има в официална биография. В някакви сведения, до които стигнах, и той му прави първата изложба тогава, 32-33. Флетхайм след това става търговец на картини в Лондон, доколкото съм чувала, и може би продължават. Някаква връзка. Да. Периода след Дюселдорф, Лондон. Той получава през 1938 година предложение за немско гражданство, тъй като по това време и майка му и дядо му живеят в Германия, на което предложение той бяга от Германия. Емигрира през 1939. Отказва. Не приема немското гражданство. Пристига в Англия на 6 юни. Статута му на модерен художник му осигурява гостоприемство от страна на британците. Изпитва, разбира се, икономически трудности, тъй като творчеството му остава в Германия. Приема различни работи, като музикант, като художник, включително и дизайнер на лампи, картонени играчки. Тоест в този си период той е много млад, нека да не забравяме, тогава е едва 20 годишен. Приема всякакви неща, за да се препитава, за да се издържа. И като учител дори работи. Да, преподава и уроци по пиано и по живопис. Той също е свирил, така ли? Да, той е свирил, има музикална подготовка и художествена. Но може би е много важно уточнение заради музикалния елемент в рисунките му. Да. С кои среди свързва живота си в Лондон? Най-силният период може би е при посещението му в Кеймбридж 1941 година, когато се записва в Тринити Колидж. Там е заобиколен от хора, които отказват военна служба по съвест. Също така тогава влиза много бързо навлиза в бохемския живот на Кеймбридж.
Среща се с Ръсел, Рамзи, с Дън Мор, Питър Мичел. Много важно влияние върху философията на неговото изкуство оказва Витгенщайн. Всъщност той е живял с фотографката Летис Рамси. Така твърди биографията му, че е имал съвместен живот с тази фотографка, известна интимна връзка английска. имал. А има и портрет, който има негов много от нея. интересен портрет негов, който е така показателен за авангардната фотография от епохата. Много модерен, много интересен. Останал като защото тя всъщност работила в студио в Кембридж, нали? Да. И даже го е завеждала това студио и има много авангардни фотографии, останали в албумите. Точно така. Тъй като тя работи доста по-късно, вече в края на 20 век и има останали доста нейни фотографии, включително... сред които са 2 фотографии на Владимир Даскалов и една по-късна на дъщеря му Ана. Къде се намират фотографии? Фотографите най-вероятно са в ателието но те са документирани, архивирани, има ги в онлайн пространството. Какви изложби прави в Лондон? Почна да разказваш с кого се запознава, с кого работи. Да, пенсионира се за кратко в Съри, като бяга от бомбардировките през Втората световна война. Последната му изложба, която прави, е в галерия Аркада в Лондон. Което се казва Апропо, нали? Апропо се казва изложбата. Това е 44-та година вече. Към края на войната отиваме. Точно така, това е 3 години след. Галерия Аркада е най-важната сцена на Даскалов в Лондон. Той организира там мащабна самостоятелна изложба и събира всичките си картини от английския си период. От 39-та година до 44-та, който е много силен по отношение на портретите и на изследването на неговия стил. Това му е най-силният период, нали? Може да се раздели творчеството му на 2 периода, като определено това е апогея на първия период, в който развива такава мащабна портретна дейност и живописна. През втория период вече открива собствения си стил, но той е в Майорка, където напълно изпада в творческо единение. След тази изложба в Лондон той напълно къса с артистичните среди. Защо? Какви са отзивите за тази изложба? Добре ли е приет от интелектуалците? Изложбата не може да се каже, че е лошо приета. Той е напълно в духа на европейския авангард, но влияние на тази философия оказва, аз го споменах и по-рано, Витгенщайн, като той и започва да изследва границите на това, което образа може да каже и това, което може само да покаже. Неговите експерименти в психологията на изкуството се фокусират върху това как човешкото око дешифрира формите. По отношение на напускането на сцената, той извършва един чисто витгенщайновски акт. Отказва да участва в играта, за да запази автентичността на творчеството си, да види докъде може да стигне с него. Тази нагласа всъщност оказва радикално влияние върху житейския му избор. 3 години след постъпването си в Кембридж и година след мащабната си изложба в Лондон, той напълно се оттегля от комерциалния свят на изкуство, за да живее в пълна изолация в Майорка. Мария, защо не се знае съдбата на всички негови картини? Това е много таинствено, което се случва. Съдбата на картините му, аз споменах вече, че е възможно ранните му картини да са унищожени във войната, но по-късното му творчество е изцяло запазено в семейството му, домовете на 3 му дъщери и на доведения му син. Те държат целия архив. Къщата в Майорка също е запазена. Тя е неговото ателие през втората половина на живота му, където картините красят стените. Запазени са, не се продават, не се обявяват в аукциони, за да бъде максимално съхранено изкуството му на едно място. В Лондон откриха неговите внуци Барт Даскал, който е кръстен на него и е изцяло вдъхновен от неговия стил. Чисто интериорно е пренесена къщата в Майорка в
Лондон. Там има негови картини, няколко изложени. Бара носи неговото име, което е достатъчно значимо за България. Неговият творчески псевдоним, да, неговият творчески псевдоним Даскал. Предполагам, че стига до този псевдоним, за да улесни произношението при англичаните, като Даскалов се подписва в началото с двете фъта накрая, но това е типично френски, немски начин на изписване на фамилията. За англичаните може би по-трудно. Бара се намира до Борол Ярдс в сърцето на Лондон. Те са ресторантьори с опит. Бара е по-скоро един вид паметник на испанския период на дядо им. Ами да се върнем към испанския период. След Англия, след Лондон, той заминава за Испания. Заминава, трайно се установява в Майорка, като се връща малко по-късно в Англия, за да образова дъщерите си. Така, ако можем да проследим контраста, в началото неговия стил в живописта е по-плътен, с тежки земни тонове, характерни за немската традиция и влиянието на Ото зон Рител, който е така първия му по-сериозен учител. И влиянието на Баухаус. Влиянието на Баухаус го преследва през целия му живот. Той не се откъсва нито за момент от Баухаус. Картините му стават много математически структурирани, точни, почти проектирани, характерно нещо за архитектурния Баухаус. Преместването му в Майорка обаче радикално променя палитрата му. Светлината става водещ елемент, цветовете се просветляват, повърхността става по-ефирна. Усеща се влиянието на Матис по отношение на чистия ярък цвят. Средиземно, океана, всичко това оказва своето влияние за обикалящата среда върху платното. И това е причина някой да казва, че е маринизм, но той всъщност не е маринист. Той не рисува морето в класическия му вид. Но всъщност в Майорка той рисува пейзажи повечето. Започва да открива света на цветовете и на структурирания цвят, който напомня на музикално произведение. Всъщност това, което е най-емблематичното за него. Той имал един период, в който в Лондон се свързва с музиканти. Да, творческата бохема на Творческата Англия бохема, да. Напълно интегриран в нея. Това е периода с Зюскин, с една друга джаз формация на негърска в Лондон. Неговите роднини, които сега живеят в къщата, в която той е живял, където са творбите му, картините му, нямат ли някаква идея да ги покажат на света? И не толкова като суета и популярност, а просто да се чуе нещо за този България, интересен творец. Да, би било много интересно да се направи една изложба на Даскалов, особено при все, че и картините му са съхранени. На практика са в семейството. Всичките няма нужда да се търсят от галерии, от колекционери и така нататък. Да, те са възрастни дами, за които пътуването е малко по-трудно, но доколкото си спомням, преди COVID те имаха много силно намерение да посетят България. Разбира се, ако отправим предложение за изложба и можем да го осигурим, мисля, че ще се радват. Те никога не са посещавали България, макар да носят български имена и трите. Ана, Стефа и Надя. Това са си изцяло Даскалова. И фамилията на всяка една от тях. Те са защо не са имали в България? Не са имали възможност. След 89-та вече са били така на по-сериозна възраст. Поддържаме връзка, телефонна, пишем си имейли, споделяме си неща. Имам също така, понеже дядо ми много често ги е посещавал, има много запазени фотографии, лични, семейни, както у нас, така и от тях. Разкажи нещо за семейния живот на Даскалов. Всъщност той 2 пъти са жени. Аз не съм запозната с такива лични подробности за живота му. Да, 2 пъти се жени. От втория си брак няма биологични деца, но има доведен син, който приема като свой. 3 му дъщери са от първия брак, но те са пътували с него като деца на яхтата, която той купува. Живели са заедно в Майорка, обикаляли се Европа с него. Съответно
съответно те са много повлияни от неговия артистичен дух. Внуците му съответно си спомнят как той е свирил, заставайки пред една картина и може да я възпроизведе музикално. Трябва да благодаря много на Анелия Николаева, директорката на Националната галерия, която всъщност ни запозна с Мария и ни свърза и така стана издирването на този български художник, за който никой нищо не знае в България. Надяваме се, че тепърва повече ще се говори. Ще бъде най-щастливото събитие, ако могат и картините му да бъдат изложени пред българска сцена. Да, също така, лично моя амбиция е и да преведа каталога на български, този, който ви показвам сега. Той е издаден вече в края на живота му в Майорка. На каталунски език е написана биографията му. Вътре се съдържат по-голямата част от картините му, всичките от които са запазени. Тоест тук няма картини, които да са изгубени. Но те са показателни. Например, има един период, в който твори картини, които забелязваме 15 години по-късно, пресъздадени от Пикасо. Тоест, той е във вихъра на всички модерни художествени течения в Европа за времето си. Защото аз четах, че той е работил в едно ателие с Пикасо дори в Париж. По време на парижкия си. Аз не знам къде сте намерили такава информация, но това е безкрайно интересно. Възможно е, разбира се. Така нареченото. Възможно е, да. Не само Пикасо, там са и Макс Ернст. Доколкото ми е известно, брат му, Николай Даскалов, е работил за Елза Скиапарели тогава, през 30-те години в Париж, където е работил и Салвадор Дали. Всъщност те имат такива пресечни точки с едни от най-значимите художници въобще на 20 век. А защо никога не се връща в България? По времето до 89-та година може би е било невъзможно. Страхувал се, че няма да може да се върне обратно. Това е обяснимо. След това той умира 90-та година. Не е имал много време да 90-та, 99-та някъде. 90-та година умира. Известен е повече в колекционерски среди и аукционни къщи. И няма картини останали по галериите. Той как се е препитавал? Само с картините или... Такива подробности ми е трудно да знам, но не е продавал картини, тъй като огромната част от творчеството му е запазена. Възможно е да се е препитавал с парите от къщата, която е продал в Лондон първоначално, която е имал. Възможно е да е имал някакво наследство от своите предци, които са емигрирали в Германия, да е ползвал помощ от майка си. От тези с благородническото потекло. Те не знам доколко са поддържали връзка с това благородническо потекло, особено след Първата световна война в Германия. Тези знамения се губят своята тежест, губят имотите си. Повечето аристократични фамилии, особено от средната аристокрация. Може би пропуснахме да споменем това, че майка му е внучка на немския консул в Османската империя, в Русе, който е бил тогава, който пък е по произход от семейство фон Плесен, които са много голяма средно аристократична фамилия в Германия. Там те наследяват много такава немска традиция в поведението си. Имат космополитен, откривателски дух, съвсем различен от консервативния дух на Захари Зограф, така да го кажем, на тази част на рода, която е в... А съпругата му, няколко думи, неговата спътница? Не знам много неща за нея. Те са се развели доста рано и след това той се жени повторно. Не знам информация за нейния произход и за нейната професия. По-скоро му е била спътница, с него е пътувала. Основните жанрове, в които работи, са портрета, фигуралната живопис. Той е представител точно на европейския авангард, на градски модернизма. сцени в Лондон има много. Точно така. Има... Но неговите картини, скоро той започва да се вглежда повече в връзката между форма, цвят и възприятие, като картината му бързо се превръща в пъзел, повече отколкото в прост мимезис. Той е много изкушен интелектуално от творческите среди, в които вирее, да поставя въпроси с изкуството си. Има една тук публикувана лекция негова,
за връзката между визуалното възприятие и цвета, нали? Той как пита студентите си, да кажем в един филм как трябва да бъде, какъв звук биха дали на напрегната сцена или когато предстои да се случи нещо важно. Тоест той се опитва да открие във всеки един аспект от изкуството връзка между двете неща. Имате ли в семейството документи, че той се е срещал с Дюлгеров? Документи нямаме, но в неговата биография, която е публикувана тук по негови спомени, тя е приживе. Може да се каже автобиография. Не знам дали е диктувал, но това е най-официалният документ, до който бихме могли да се докоснем. Има спомен от срещата си с Дюлгеров в Италия. В Торино. Не знам дали в Торино, но в Италия определено. Може Дюлгеров да е пътувал, макар да е бил трайно уседнал в Торино. Вече те много се различават, Дюлгеров и от кавалетната живопис на Даскалов, защото Дюлгеров е плакатист. Него фашизма на Мусолини много го хареса, припознава футуризма като модерно изкуство на Италия. Нали? Той рисува едни машини, пък ритъма на фабриките. Футуриста, да. Да, докато Даскалов има един по-затворен такъв съзерцателен прочит. Определено. Дюлгеров е бил доста разностранно развит архитект, плакатист, рекламист, работещ с керамиката, с дизайна, нали? Това са съвсем говорим за един интроверт и един екстроверт. Абсолютно. И аз си мисля, като четах за прадядо ти, че всъщност това, че той е бил интроверт, е причина да не е толкова известен. Да, възможно е. Той изцяло... Характера му е причина. Няма нищо общо с комерциализма на изкуството. По никакъв начин не се опитва да се вреди в изложби, да продава картини. Нали? Няма никакъв такъв при него момент. Може би сега трябва да му бъде върнат да направим жеста един исторически пиар. Да, точно така, защото е бил скромен, явно. Да. Не, той такъв му е бил характера просто. Художник. Много от художниците са такива. Много от художниците са и по другия начин. Имаме две различни направления. Не можем да кажем вече историята на изкуството може да оцени кое има качества и кое е преходно. Независимо вече от поведението на художниците. Имаме много художници, които едва след смъртта си са били открити и популяризирани. Защо е важно да се запознаем с творчеството на Владимир Даскалов и да не остава непознато за българите, да кажем? Защото той запълва едно празно петно в българската традиция на изкуство, т.е. липсва ни един такъв космополитен, изцяло западен художник, който владее отлично академичния стил на рисуване, но придава на фигурите собствен авангарден прочит. Нали, Пол Кле казва, че рисуването е да разходиш една линия. Той, силно повлиян от това изказване, се стреми да усъвършенства линията, да й придаде собствен почерк на тази линия, тя да бъде пространствено различна от всичко друго до сега. Тоест, Владимир Даскалов е автора, който можем да наредим до Жорж Попазов, до Христо Явашев, като нещо извън българската сцена. Ние сме свидетели на модерното ни изкуство, което, нали, в началото на века набляга на пейзажи, портрети, на зоографската традиция отпреди това и вече на социалистическия реализъм, който пък не е никак авангарден. Така че Даскалов, според мен, на световната сцена има своите алтернативи. Има много по-известни от него Пол Кле, Василий Кандински, Мондриан, но в България той на практика няма алтернатива. Той е единствен по рода си художник български, който твори в такъв стил.
Нали, Папазов също твори, но неговия стил е такъв, той с космоса се занимава, с митология, психология, докато тук имаме едно вътрешно вглъбение на автора, което е неподражаемо. Да ти пожелаем ти да си човекът, който да направи първите стъпки в популяризирането на този наистина много интересен, но все още непознат творец. А то ще е много трудно това нещо. Трудно е. За мен може би прекалено амбициозна цел, но много ви благодаря, че ме поканихте, че проявихте изобщо такъв интерес към неговото творчество и биография. Аз мятам, че те са интересни, че са извън шаблона и са много така... заслужава да бъде разгледан като философия и като направление в изкуството. Чухте подкаста Така видяно. С вас бяха Светлана Тършоева и Веселина Даковска. Последвайте ни в Инстаграм и Фейсбук, слушайте ни в YouTube и SoundCloud и ако този подкаст ви харесва, препоръчайте го на приятел. Подкастът Така видяно се реализира с подкрепата на Национален фонд Култура.